Здравейте, аз съм Анелия. Днес ще направим практика за раздвижване на гръбначния стълб. Започваме практиката в седяща позиция, в поза лотос. Ако е твърде неудобно за стъпалата или коленете, винаги можем да разположим краката в ромб, така че да можем да седим удобно, което е много важно за правилната позиция на тялото, затова да държим гърба изправен. Така, когато сме заели удобната за нас позиция с краката, настаняваме се удобно. Важно е в седящите позиции коленете да бъдат на една височина, на едно ниво, т.е. можем да проверим, ако едното коляно стои по-високо, можем да коригираме, да преместим краката. В лотос важно е петите да са една пред друга. И така, за кратко ще се съсредоточим, като опитваме да останем неподвижни в позицията. Ако се чувстваме удобно, можем да затворим очи. Ако предпочитаме да останем с отворени очи, избираме точка пред нас на нивото на очите, задържаме погледа в нея, което също ще ни помогне за концентрацията. Вдишваме и издишаме през носа, съсредоточаваме се върху настоящия момент, върху предстоящата практика. Дишаме през носа 5, 4, държим раменете свободни, без напрежение, 3, 2, 1. И започваме с леко раздвижване на главата. Извеждаме глава към едното рамо, след това към другото и опитваме, движейки главата, да вдишваме и издишаме. Не спираме дишането, защото то е толкова важно, колкото и самото движение. Няколко движения в едната посока, в другата. 3, 2, 1. Връщаме глава в средата. От тук продължаваме с движение напред. Изтегляме върха на главата. Все едно искаме да насочим пред нас. Освобождаваме шийните прешлени. След това протягаме брадичка нагоре и освобождаваме по предната линия. Отново по няколко движения в едната и в другата посока с вдишване и издишане. 4, 3, 2, 1. Завършваме движението, връщаме главата в център и ще продължим с котешко протягане. Можем да поставим ръцете върху коленете или да хванем крака, който е отпред. Издърпваме главата нагоре, опитваме да държим гърба изправен и хубаво закръгляме в едната посока, изтегляме назад, образуваме дъга и след това извеждаме гърдите напред и закръгляме в другата посока. Постепенно подготвяме гръбначния стълб за следващите движения. Тук отново вдишваме и издишаме. Ако можем, вдишваме в едната половина на движението и издишаме в другата. Така ще издължим дъха, ще направим дишането по-пълноценно, също и самото движение. 2, 1. Връщаме се в центъра, вдишваме и издишаме в средата. Когато сме готови, освобождаваме краката, преместваме се в предния край на постелката. Стъпваме хубаво с стъпала, приблизително на ширината на тазовите кости. Хващаме с ръце под бедриците, натискаме стъпала към земята и започваме бавничко да пускаме гърба към земята, като закръгляме. Опитваме прешлен по прешлен да се преместим. Леко прибираме брадичка навътре към шията и разполагаме цялото тяло на земята. От тук приближаваме стъпалата, така че да бъде удобно да стъпим и да опитаме да изравним зоната на кръста. Изтегляме ръце в страни на нивото на раменете.
Хубаво притискаме длани към земята и ще направим няколко движения с главата, като претъркаляме настрани. Все едно искаме да допрем ухо до земята. Бавно, внимателно, без да бързаме, за да дадем време на тялото да привикне към легналата позиция и внимателно да раздвижим шийните прешлени. Не забравяме да вдишваме в едната посока, издишаме в другата. 2, 1. Тук връщаме глава в центъра, извеждаме единия крак напред, другия. Едно вдишване и издишане в средата. И движенията, които ще направим, са вариации на крокодилско усукване, като постепенно ще започнем да освобождаваме прешлените на гръбначния стълб и да раздвижваме, като започваме от долната част. Закачаме едната пета върху пръстите на краката и от тук започваме да движим долното стъпало, все едно претъркаляме по петата в едната посока и в другата, там докъдето достигаме, без да насилваме нищо в тялото. Ръцете държим силно свързани с земята, за да задържим лопатките и горната част на гърба като залепени с земята. Т.е. искаме движението да бъде само в долната част на гръбначния стълб, в кръстно-поясната зона и таза. 2, 1. Връщаме краката. Едно вдишване и издишане в средата и сменяме, закачаме петата и започваме движение в едната посока, вдишваме, в другата посока издишаме. 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме до средата, освобождаваме стъпалата, може леко да раздвижим напред и назад, ако усетим, че имаме нужда. Когато сме готови, стъпваме последователно с едното, с другото стъпало, леко разширяваме стъпалата и коленете. Отново приблизително се съобразяваме с ширината на тазовите кости. И започваме движение, като пускаме колене в едната посока към земята, връщаме през средата и пускаме в другата страна. Отново държим дланите залепени към земята, лопатките също свързани с постелката под нас, раменете изтеглени назад, главата протегната, дълъг свободен врат. Дишваме в едната посока, издишаме в другата. С това движение, освен че въздействаме върху долната част на гърба и кръстно-поясната зона, започваме да създаваме подвижности в тазобедрените стави. Последно в едната посока, в другата. Връщаме стъпалата в центъра, едно вдишване и издишане. От тук събираме краката, доближаваме бедра към тялото, леко притискаме с ръце към тялото, вдишваме и издишаме. Отново изтегляме ръце в страни, дишваме в средата и с издишане отново пускаме колене към земята, но държим в тази позиция близко към тялото, за да можем да преминем в освобождаване към средната част на гърба. Заедно с освобождаването на гръбначния стълб въздействаме и върху коремните органи, тъй като усукваме силно в тази зона, където са органите от храносмилателната система. С вдишване и издишане 3, 2, 1. Връщаме до средата, отново обгръщаме крака с ръце, притискаме бедра към тялото, вдишваме и издишаме.
Отпускаме ръце, преместваме длани под тила. Хубаво отваряме лактите настрани, така че ако можем да пуснем чак до земята, задържаме за няколко вдишвания и издишания. Освен че освобождаваме лопатките в тази позиция, отваряме гръдната клетка, зоната на сърцето и освобождаваме горната част на гръдния кош. 4, 3, 2, 1. От тук сгъваме лакти. Хубаво захващаме главата с длани и започваме внимателно да се повдигаме нагоре до нивото на лопатките. И след това бавничко връщаме към земята. Вдишваме в едната посока, издишаме в другата. Бавно преминаваме по гръдните прешлени и по двете лопатки. 3, 2, 1. Бавно връщаме гърба към земята, отваряме лакти, лопатките, изтегляме ръце. Едно вдишване и издишване в средата. От тук извеждаме колене в едната посока към земята. Изтегляме кръка, който остава надолу. Хубаво издължаваме. Кръка, който е отгоре, задържаме с ръка. И оставаме в усукването. Обръщаме глава в срещу положената посока. И в тази позиция целият гръбначен стълб се освобождава. Опитваме напълно да отпуснем тялото, така че да освободим всички прешлени. 4, 3, 2, 1. От тук първо сгъваме долния крак. Връщаме ръката, центрираме главата, натискаме длани към земята, за да си помогнем. Бавничко връщаме колене до средата и от тук пускаме в другата посока. Отново изтегляме кръка, който е отдолу по дължина на тялото, горния крак придържаме с ръка, обръщаме глава в срещу положената посока и задържаме в усукването. Отпускаме напълно тялото, за да позволим на прешлените да се освободят, да създадем подвижност в гръбначния стълб. Заедно с това освобождаваме седалищния нерв и външния страничния бедрен мускул. 3, 2, 1. Сгъваме кръка, който е отдолу, изтегляме ръката, центрираме главата, хубаво натискаме длани, връщаме краката до средата. Вдишваме и издишаме. От тук обгръщаме колене с ръце, под бедриците по-скоро и внимателно ще се залюлеем по гърба, за да се подготвим за поза свещ и поза рао. Опитваме да преминем по целия гръбначен стълб с вдишване и издишане. 2, 1. Пускаме гърба, поставяме ръце зад нас, изтегляме краката зад главата, там докъдето достигнем. Ако това е нашата позиция, т.е. краката остават във въздуха, задържаме тук. Ако можем да изтеглим още малко назад, докато достигнем с пръстите на краката, стъпваме, изтегляме ръце назад. Брадичката е плътно прибрана тук към гърдите и силно освобождаваме горната част на гръбначния стълб, шията. Масажираме щитовидната жлеза, гърлото, задвижваме кръвообращението и лимфния поток. 2, 1. И се приготвяме да преминем към свещ. Поставяме длани под кръста, леко сгъваме крака в коленете, от тук изтегляме нагоре и задържаме за няколко дъха. 4, 3, 2, 1.
Връщаме краката в рало. Изтегляме ръце назад, притискаме длани към земята и опитваме бавно, прешлен по прешлен да върнем гърба към пода. Леко тук закръгляме раменете напред, за да отворим лопатките, да пуснем гръдните прешлени, бавно преминаваме към средата, долната част на гърба, докато върнем и таза. Стъпваме с стъпала, дишваме, издишаме в средата. Когато сме готови, изтегляме единия крак напред, другия. Обръщаме длани нагоре и оставаме така за кратка почивка. Опитваме да успокоим дишането, да успокоим сърдечния ритъм. Отпускаме цялото тяло, отпускаме краката и ръцете, отпускаме главата, мускулите на лицето. Дишваме и издишаме леко през носа, напълно отпуснати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдишваме дълбоко. Издишаме плавно и равномерно. Когато сме готови, изгъваме единия крак, другия доближаваме към тялото, кръстосваме в глезените, хващаме с ръце, залюляваме се и с едно движение се изправяме. Сядаме отново в удобна за нас поза, изтегляме гърба, изправяме главата висока, събираме длани пред сърцето и казваме благодаря.